слънце, море, ваканция и голяма лятна разпродажба. Не пропускай любимите си брандове. Само сега с отстъпка до 70%. Над 50 любими продукта на гореща лятна цена. Побързай! Разпродажбата е само до 14 август. Представяме ти Hot Shapers. Клинът, който върши двойна работа. 1. Стяга фигурата ти веднага. 2. Отслабваш без усилие, защото те загрява и тялото ти се поти активно. Оформяш талията, стягаш бедрата и повдигаш дупето. Поръчай своя Hot Shaper сега. Вземи го с 60% отстъпка, само за 27,90. Открий италианския крем за моментално отслабване Slim Express. Само за 1 час смъкваш до 1,7 см от талията, бедрата и дупето. Wellneo Slim Express изглажда и тонизира кожата, като й помага да намалиш целулита. Гръбни Wellneo Slim Express на гореща цена с 65% отстъпка, само за 24,40. Представяме ти новия Leg Magic X. Лесен за използване и ефикасен уред за тренировки на краката. С него за нула време оформяш силни и здрави мускули на краката. След Magic X ти трябват само няколко серии от 60 секунди на ден, а след тренировка само сгъваш уреда и го прибираш лесно под леглото или шкафа. Гръбни компактния и свръхефикасен Leg Magic X още сега само за 59,90 с 70% отстъпка. Влез в топ форма за лятото. Бъди с изваяно тяло и спортна форма и спести пари с горещата ни лятна разпродажба. Побързай, тя е само до 14 август. Поръчай своя Hot Shapers сега. Вземи го с 60% отстъпка, само за 27,90. Вземи Wellneo Slim Express с 65% отстъпка, само за 24,40. Обади се и поръчай Leg Magic X с 70% отстъпка, само за 59,90. Потърси топ продуктите ни за отслабване на гореща цена в сайта ни и в магазините на Topshop. Поръчай сега на 02 808 4355. Побързай! Разпродажбата е само до 14 август.